Здравейте всички, и днеска искам да изиграя една игра на Skywars в Майнкрафт. И сега да започваме. Избираме на коя карта. Аз ще избера на Mystic Forest. Това е една от най-любимите ми карти, защото тук има много големи острова, на които можеш да отидеш и ще вземеш хубави неща. И точно това и ще правим днеска. И сега ще поставя видеото на пауза и ще се видим, когато играта започне. Еми, ето остава 3, 2, 1. Играта почва. Така. Взимаме първите блокове, които ни се паднат. И строим към големия остров. Така. Така. Взимаме диамантен меч, хляб, кирка и така нататък. Тук имаме дори и златна ябълка. Тук имаме и перл от края, което е много добре. Така. Стрели, златна ябълка, компас и лък. Дайте да се облечем бъртичко. Така, така, така. Стрели си имаме, това е хубаво. По този начин лъка някъде тук, така. Компасът тук. Добре, сега ще се спуснем долу. Тук какво имаме? Хляб. Ще взема. И златна ябълка. Още малко хляб и магически колби. Така. Сега да отидем на някой друг остров. Първо скачам на моя. И след това... Така. Отивам при него. Така, имаме вече едно убийство, което е добре. Така, къде са другите? Добре, за сега никой не виждам. Затова отиваме ето на този остров. Не. Стигни. Мале, как само се спасих. Видяхте ли го? Ето за това обичам перлите от края. Добре, сега ще сме по-внимателни. И ще опитам втори път да се кача. Че без да исках скочих и за малко да умра. Така. Качваме се. Тук. Нищо особено. Тук златна ябълка, стрели. Златна ябълка. Искам перли от края да ми се паднат. Така. Спускаме се отново. Тука. Нищо. Последен съндък. И само златни ябълки. Добре. Ще си хапна една. И сега да видим къде са най-близките хора. Компаса. Какво ще ни покаже? Добре, останаха 3 играча. Така че да видим какво ще се случи. Така. Ще стрелям по този. Вече няколко пъти го оцелих. И умря ли или какво стана? Не умря. Просто се скри. Добре, да погледнем. Най-близо ни е той. Така че ще стрелям по него. Още един път го целих. Надявам се да го убия. Така. Най-интересно ми е къде е другият, защото ако ме нападне отстрани или отзаде, ще бъде много лошо. Сега той дори се опитва да ни оцели. И един път успя.
Така че ще се скрият така. Отново се скри. Така и какво да правя? Да се върна, да не се върна. Ето го и третия, доколкото разбирам. Така. Да видим, най-близо ми е 44 блокчета. Добре, не ми харесва, че ме цели. Така, той се телепортира няколко пъти. Не знае на защо. Те там са двамата. Надявам се някой да убие друг. Така, останахме двама. Сега ще трябва да бъда много внимателен. Ям една златна ябълка. И сега ще трябва да внимавам много. Така, целя го. Аз няма да се мръдна от тука. Искам той да дойде при мен. Така, ще постаря тука такава стена. И тука така, че да се крия, ако нещо. Така. Отново го оцелих. А той само бяга. Няма ли перли от края, че да се телепортира към мен? Я колко стрели имаме. Еми доста стрели. Са. Атака. Атака, мила. Атака. Спечелихме. И това е първата игра на Skywars и ние вече печелим. Така че мога да се хвърля спокойно. Еми, ето. Това е края на видеото. Надявам се то да ви е харесало. Ако ви е харесало, му поставете лайк и го споделете. И се абонирайте за канала ми, защото ще има още много други яки видеа. И ще има и други епизоди на Skywars. И довиждане на всички!